Преди броени минути в Русенската художествена галерия беше открита изложбата живопис, графика, скулптура и дървопластика, плод на творческите търсения на авторите от Сдружение Ателие 13 в Добрич. Повече за събитието ще научим сега от Павел Петров, който е на нашата пряка линия. Здравейте! Добър вечер от художествената галерия в Русе. Както разбрахте, преди минути беше открита изложбата на Сдружение Ателие 13. Сдружението е открито през 1992 година в Добрич, а до мен са двама от художниците му – Георги Атанасов и Христо Константинов, от които ще разберем повече за изложбата и за тяхното сдружение. Първо да попитам, има ли нещо символично в числото 13 за вас? Защо се нарекохте Ателие 13? Не, няма такова нещо. Основателите просто бяхме 12 човека и дадохме шанс на някой 13 да се включи. И оттам дойде името. Така го измислихме. Нищо фатално няма в цялата работа. Понеже знаем, че художниците са доста свободолюбиви хора, кажете ми, как работят заедно толкова много хора на едно място? Всеки си работи, просто се събираме и решаваме какво ще правим. Няма конфликти, не възникват между нас? Не, в никакъв случай. Единодушие. Его сега казахме, че ще правим тук изложба. Миналата година подадахме молба. Преди 2-3 дни събрахме нещата и тук ги наредихме преди 5-6 часа. И това е. Аз споменах, че вие сте основали това сдружение през 1992 година. Кажете ми, публиката промени ли се за тези близо вече 25 години? Има ли отлив от хората в изложбените зали? Мисля, че да. Мисля, че има, но това е освен въпрос на възпитание, въпрос на реклама. Според мен, не знам, да ви кажа честно, но по принцип намаляват хората, които посещават тия неща. Аз ще добавя само, че младите хора липсват малко по изложбите. Ние с колегата сме били и учители в такива специализирани училища по изобразително изкуство. Тогава на всяка изложба ние сме водили нашите възпитаници. И така сме запалвали някакъв интерес, в крайна сметка. Сега тук гледам в Русе, имаше посещаемост, което е много хубаво. Да поговорим обаче малко и за изложбата. Вие сте правили изложби и в чужбина, и в България. Защо решихте този път тя да е в Русе? Фактически една традиция от 22 години. Първата изложба на ателието беше пак тук в 2002 година, мисля, че беше. И така си спомнихме, че не е лошо пак да се покажем в град Русе, един град, който е богат на култура и изкуство. И затова тук решихме да бъдем в тази галерия. Какво могат да видят в тази изложба ценителите на изкуството в Русе? Могат да видят най-различни неща. Всеки според това, което му харесва. Нали? Ние не можем да задължим някой да харесва картини. Всеки има разбирания, виждания и точно това е хубавото, че ние всички сме различни един от друг. Всеки посетител, ако го удовлетворява нещо, може да намери такава. Има ли обединяваща тема изложбата или или се вижда разнообразието тук? Нямаме мото за тази изложба, и по принцип май не ни се е случвало почти никога да правим някаква концептуална изложба. В случая всеки представя себе си, своето виждане за нещата. И това е. Събираме се, решаваме какво ще правим и го правим. В какво настроение рисувате най-често вашите картини? Вярно ли е това, че когато един художник е в по-мрачно настроение, прави по-красиви картини? Не. Вижте на винете нещата, какви са шарени, цветни. Не може един човек в такова състояние да ги направи тия весели неща. Тя е майка на 3 деца, както гледате. И така, че остава време за такива хубави неща да направи. Не е лесно да гледаш деца 3
и в същото време да рисуваш. И за финал, колко време ви от нея да подготвите тази изложба? Нещата са от различни години за всеки. Сега моите примерно са от миналата и от тази година. Не знам, или от по-миналата са. Събирани са, всеки си прави селекция на това, което е направил. Това е хубавото, че при нас няма цензура, журиране. Всеки си казва, аз съм това. Познаваме се. Вземам си нещата и слагаме ги тук и вече те си намират местата. И колко картини сте подредили в галерията? Тук ли? Някъде, чакай, сега ще ги сметнем набързо, някъде към 25 и пластиките, към 30 на работи някъде. Да. Благодаря ви много за разговора. Който желае, който цени изкуството, нека да заповяда до 14 май. Може да се насладите на тази прекрасна изложба. Благодаря на Павел Петров и на неговите събеседници. Изложбата е в галерията на Борисова 39 в Русе.